Сега ще играе Fortnite. Да, yes. Да. Както и бе. Дай, Марио, то къде бяга, бе, къде тук, бе, къде бягаш, бе, елат, бе, иде обикта. Ето зе. Хора, нарезате, аз играя Fortnite. Не лъжа, аз играя Fortnite. Има 15 пешлеш съм. Давай, браво. Аз играя. Майко. Тук казах, има кола. Аз не искам да карам, не знам. Аз трябва да бих хората. Виж къде. Майката е, къде бягаш, бе? Умря ли? Да, умря. Сега, дай. Поби, ей! Комо биш, ей! Yes. Она има 56 секунда, да, бързо. Добре. Иска някой да убие, не знам където. Ето го. Иде убих то.